Здравейте и добре дошли отново в geraka.com. Представяме ви поредният артикул на немският производител Blanco. Това е иноксова кухненска мивка от серията Blanco Tipo S. Това е кухненски умивалник с две корита. Едно голямо основно корито и едно по-малко помощно. Умивалникът е заводски, не е разпробит, няма отвори. Като може да се избира от кой край да бъде поставено голямото корито, от кой край малкото. В зависимост от това къде ще бъде поставен кухненския смесител, се прави отвора за него. Един доста интересен модел, тъй като външните габарити само 60 на 50 см, малък, компактен, не заема пространство в кухнята и съответно кухненския плот, а в същото време дава една доста голяма функционалност. Като единствено в случая се лишавате от отседника, който би имал самия умивалник. Мивката е комплектована с всички необходими прилежащи елементи към нея. Сифон, приливник, развида, крепежните елементи, уплътнението. Не е необходимо да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията на изделието. Ето тук бихте могли да забележите даже логото на самия производител. Един доста интересен артикул в случай, че нямате достатъчно пространство в кухнята. За повече въпроси и възможности за избор посетете geraka.com.